Добър ден и добре дошли на обекта Ягодинска пещера. Обекта, който предстои да разгледате, е кръстена Ягодинска. Името е взето на село Коетева, близо до пещерата Ягодина. Ако някой от вас е дошъл да търси ягоди из пещерата, няма. Тя е разположена на десния бряг на река Буйновска пред нас. Не знам дали сте разбрали, че сте изминали най-дългото ждрело в страната ни – Буйновско. Размера на ждрелото е 6 км. То е разположено от Тешел, където сте минали електроцентралата изход Ягодинска пещера. Второто по дължина ждрело в страната ни, това е Триградското, което е 3 км. И третото е на река Ерма, Трънското, 800 метра. Може би имате тази представа, ако не е ждрело е място, което е прокопано от река между две скали. В новото случай посетителите бъркат ждрело с дялостното гърло, като дойдат при нас и ни питат работи ли ждрелото на Триград. То никога не е било затворено, както и това не се затворя. Пещерата, която предстои да разгледате, е дълга – 10 500 метра. Тези 10 км от пещерата ни не са в една права, а това включва сбор от разклонение и етажи. Принципно така се измерват всички пещери в целия свят, така че пещерата има много разклонение, има 3 нива и 3 входа към нея. Два от входовете на пещерата са изкуствено прокопавани тунели. Входа, който е тук до нас, е прокопан с дължина 84 метра тунел и след тези метри вие ще навлезете в естествената част от пещерата. При нас сме направили така, че посетителите да не се връщат в обратна посока, така и вие ще вървите само напред, докато намерите изход за излизане. Изхода, откъде ще излезнете, също е прокопаван, там размера е по-къс 15 метра. Двата тунела са прокопавани през 1971 година. От тогава се започна самото благоустрояване на обекта. 10 години благоустрояване, сами се убедите, труда, който сме положили в пещерата е огромен. Това, което ще го видите вътре е носено на гръб. Приключихме 1982 година и същата 1982 година май месец сме започнали да приемем и първите посетители. Третия вход от пещерата, това е естественият вход. Той е само един. Оттам започват нашите проучвания през 1963 година, а до това време местните хора, най-вече тук ягодинци, са я знаели като дупка, а не пещерастки размери. 1963 година с Пелия клуб от град Чепеларе с ръководител Димитър Райчев се започват проучванията на Ягодинска пещера и на целия Родопски карст, в който клуб съм и аз от 1968 година. Там, където входа е естествен, 4 метра от самия вход навътре, в зала, която е почти 100 квадратна, нея сме открили преисторическо жилище от каменно-медната епоха. Периода е 4-то хилядолетие преди Христа. В новото случай ни задават и такъв въпрос: кой пръв е открил пещерата? Ние смятаме тях за първооткриватели. Те се открили на времето, живяли вътре, творили и от тяхно време те са изоставили много керамика, керамични съдове, теже се за вертикален стан, прешлини за вретина, сечива. Жито, който посредством на време престоя си в пещерата, се овъглило, но се личи, че е жито, кости, хромели. Имате ли представа какво са хромели? Това, които са мели житото. Камъни, с които са мели житото. Спорите. Ето една картичка, не гледайте към земята, към мен. Да, благодаря. Аз тук зад мен съм си приготвил едни хромели. Този уред е измислен преди 6000 години, до ден днешен върши работа, така че ще споделя. Тяхната мелница, това мелница за мелене на жито, представлява 30 на 40 см плосък, леко сферичен камък, с друг камък отгоре с тревали житото. Подсказвам, в случай, че понякога изпаднете в някоя безизходица, да няма тело за хранване, или ви се чупи мелницата за мелене на кафе, имайте предвид, че няма нищо страшно, вземате 2 камъка, стривате кафето, е много сладко, тъй като има и песечинки вътре. Тези неща имате възможност, след като излезете от пещерата, на не повече от 200 метра вляво нагоре входа е естествен. Тяхното жилище от 7 години сме го превърнали в музей. А горе има 2 колеги, които се водят отделна беседа с отделна такса, казано парите се забравят, но това, което ще видите, се помни, а те ще ви разкажат историята за тези поселници и ще ви покажат с тяхния хромел как са мели житото. Благословен участък, в който сега предстои да изминете из пещерата, е километър и 100 метра, все пак това не е малко, това е 1/10 от цялата пещера, явява се като ден дълъг маршрут в страната ни. В този километър нашите колеги са разделени. Ивайло Сакалев, Александър Юнчев, те ще бъдат 2 колеги, които ще ви запознаят с малко интересно образование. Образованието от начало до изхода на пещерата не се повтарят по вид. Вътре в пещерата температурата е постоянна 6 градуса плюс. Влажността е променлива, поддържа 85, максимална 93%. Има отделна част от маршрута, където леко вали дъжд, чадъри не са ви необходими, желателно е да се минава между капките. Кислородонаситена 21,8, въздуха е също нормален, стерилен,
Самият този въздух, който ще го дишате в пещерата, е ионизиран на калци иони, спомагащи за разпущане на дихателните пътища. Така че, ако ги има белодробно болни астматици, те много бързо усещат, че се диша леко, да не говорим за здравите. Тези, които имат запушени носове, до половината на маршрута им се отпушват, протичат. Така че може да се представите колко е благоприятен въздух, който ще го дишате вътре в пещерата. Не винаги, но понякога. Имаме проблеми с гости от Бургас, Русе, Димитровград. Има ли такива група? Тези града, да ви бургазли хареса. Бургас. Русенци. Има ли от Русе? Димитровград. Да няма от тези градове. Все пак, ако има, трябва да ги знаем кой от кой е град. От тези градове не са свикнали на такъв чист въздух, припадат. Ние носим специални продукти, за бургазли носим продукт Анес, за Русенци хлор, за Димитровградчани амониева плюс цемент, подготвени се обаче нямало. А за пловдивчани, софиянци, варнали и всички останали страната, знаете ли къде е вашия продукт? Знаете ли? Не знаете ли. Всичките продукти, които ги изборих, правим и коктейл 3 в 1. Знаете ли къде се смеси, какво се получава? Близко до водородната бомба. Зад мен има изписани вид забрани, стояхте доста по критерии табели. Някои четат, някои не четат. Все пак са свикнали повече да питаме, по-малко да четем. И така, вътре в пещерата има 50 см пътека, движението става по пътеката, излизането от пътеката ще правите там, където колегите ще ви спират за беседа. Това, което ще го види първи, ще го види и последни, вътре така е направено, че да се гледа вляво и дясно. Най-важното, най-много, на което държим, това е пипането на образованието, което ще ги видите в пещерата, е забранено. Да не говорим за чупене. Чупенето го правяме като вид вандализъм, който е наказуем, да не се стига до там. Нашите колеги вътре ви следят на видеопулта, но все пак вярвам, че си дошли с едно добро намерение, за да видите една прекрасна пещера, която ще представи не само нашия край, цялата ни страна, така че трябва да се пази това, което ни е дарила природата. Тези, които пипат, ги оставяме 24 часа в пещерата на тъмно при тази температура без бира. Забранено е пушенето. Снимането с фотоапарати, видеокамери, GSM са ни най-голямата пречка. Все пак пещерата с много ниска температура. Тези, които не снимат, искат да им се води беседа, при това, че ме судем и да разглеждат. А вътре е направена пещерата, устроена напред, се пали и назад, се гаси. Това го извършат тези колеги, които ще бъдат с вас. Зато и въведехме тази забрана, а не комерциално. Все пак нашата работа да бъде добре услужена. А вие да имате и в домашни условия снимки от Ягодинска пещера, се постарахме и ви направихме един диск, в който въведехме 180 снимки от цялата пещера с много добро качество, с добра резолюция. На снимките диска струва само 2,50, купете си го и няма да сбъркате. При случай, че не спазвате тези изисквания, нашите колеги ще спрат да водят беседа. Сърдете се не на тях, не на мен, а на самите вас. И някой после го дойде да ми се оплачи. Ако е снимал, нямато право да дойде до мен да се оплачва. И така, входна такса. До 6 годишна възраст в пещерата те ни плащат такса. Минават гратис. От 6 до 16 години са 3 лева. От 16 до 106 5 лева. Оттам нагоре пак са гратис. Въпроси към мен. Имате ли въпроси? Парите на входа, там сега ще отида аз.